Почти сме на връх Модър. Тук малко история от Балканската война. 1912 година, 5 октомври, това са окопите. Укрепленията на нашата войска, които са още на 4-ти са се качили. Капитан Челебов, 6-та рота. Тук се е укрепила, 5-та рота чака в Лилково сигнала. Ето ги къде са гнездата. Тук бе, нали, те на 5-ти са се укрепили, на 4-ти още са завзели върха. Капитан Челебов със сабята напред, момчета! Не бе. Виж камъните, където го. Като са пукнали и са върнали манджите и тръгнали българите. То като се е чул пукането, тогава бършат манджата да на дядо ми в къщата на Дамян Стоянов. Там е била кухнята. Това камък ли? Или цимент? Я е една плоча, не е ли плоча на дървото там? Нещо такова прилича. Еде си стъпил. Те и това е плоч. Обърни го. Яди де, що не? Аз го помъчих, ама мишката е избягала долу. Мишка ли? Какво страхте от една мишка? Това ама трябва с две ръце, пък аз. Сега да снимам и оня камък. Викам, поставил съм снимачката за това. Кой има там? Хорусан. Това е на Модър, бе. Тук трябва да е връщето, то свети. Може и Хорусан да е. Не знам, ако това прилича на оня камък. Прилича, но не е също. Консистенцията не е също. Личи различно. Че черно и бяло. Ими вътре като с пясък с такъв. Като пясък бърка. Ей, там има. Ще как го е дигнал. Това плоча има и тук. Та плоча тук жилеп ли има горе? Кой е така е скъртена? Скъртена е, човек. То с малкия Модър вече. Еми, тук някъде сме. Модър. Това си е модър. Не е Модър. Но Модър още бая нагоре. Малкия, това е малката, не е малката гърбица, защото аз мислих, че е малката, но тук е някакво междинно връхче това качили. Малкият модър е над бялата врата. Това е оттатъка. Не, ние говорим и това малкото връхче.